Прави клипче как слушаме Black Metal за концерт на Scratch. Просто гениално. После, ако обяснявам, че съм слушал Death Metal в такси, не има никой да ми повърне. Да, да, да. Това е... Екстремна работа. Интересно, че някакъв сионик да свири вътре. Аз го чувам. Да, да, има интересна работа. Какъв е този звук? Аз нещо не чувам. Крадофилд са готини. Слушаеми са такива, смисъл не са тежки. И органи работа. Аз направо ми... Вземи си бой. Да. Много е голям. Защото аз чух китарно соло, освен някакви връзки синтезатори такива. Да. Okay.